Сложих поправки, както виждате, нали, малко чубреца, малко сол, малко такова. Червен пипер. Ето сега ги слагаме малко в хладилника, за да си вземат поправките. Хора, забравих да спомена, че току-що ми казаха, че съм сложил 30 мл малко вино, за да може да такова. И започваме да... Аз ги сложих по-точно и така. Мина няколко часа и почвам. Айде на мизето.